вари, ако колата човек. Или ти я караш много, или просто си вари. Карай. Букале! Слънца, Ивка е сръчна. Зимата лет на снега се прави много връщане, знаеш? Пъш ръчната до край, волана на която страна искаш, на която нали ти е удобно да излееш. На място да я завъртиш. И направо я обръщаш както е, и я обръщаш на обратно.